Това са нещата, които са ни необходими, за да направим въпросния изпарител Женезис. Меша, който се продава с изпарителя, нарочно взимам това, което пращат китайците, макар че има и по-добро от него. Самия изпарител, на когото съм заменил един от винтовете с клечка за зъби, за да не се разхождам непрекъснато с такъв тип инструменти, за да мога да си пълня. В този случай ключенцето, за да може минуса да се захване където трябва. Една игла, необходима за обгарянето, клещи, ножица, малко течност, запалка и най-важният инструмент в този случай горелката. Пристъпваме към номер 1. С клещите се хваща меша и се обгаря. Има малки влакна, които желателно да се изрежат. И за да сме сигурни, се прави от тази страна, от едната страна, лека сгънка. Можеше да е и по-малка, но и така ще стане. Оксидираме. От другата страна се присвива лекичко и се опитваме да го завъртим, за да се получи това. Да го свиваме. Като се има предвид, че дупката тук е 2,5 мм някъде, не съм я мерил тая, трябва да стане доста по-малко. Трябва да седи завито тук, за да може да се държи. Блъскаме това, за да може да се обгори още веднъж. С това обгаряне или оксидиране се премахват същевременно остатъците от нашата кожа. Но както казваше един колега от Мъгла, по чиято метода го правя, очевидно остатъците от нашата кожа, от пръстите ни, участват в този процес.
колкото и да е неприятно на хора с свръх хигиенични навици. Проверяваме и се оказваме далече от истината, т.е. още доста трябва да се свие. Вече е с дебелината на дупката, но трябва да е малко по-тясно, за да има откъде да минава въздух. Това щеме трябва да го направим още по-тънко. Затова е по-добре въпросната дупка да не е 2 мм, да е 3 мм, за да може да се сложи по-дебел меш. И съответно ще има повече течност. Както виждате, вече е хлабаво, т.е. си отстрани има достатъчно разстояние, за да може да мине въздух. Нямам представа защо се го направи толкова високо. При всички случаи нямаме нужда от тая огромна височина. Малко над отрязваме. Факта, че меша пипа долу не пречи, защото той е достатъчно добре оксидиран. Така, отвиваме малко съпротивление. Понеже това е инокс, го минаваме набързо така. Както виждате, на някои места се чупи.
инокс. От силната температура, затова понякога се използва запалка за по-малка температура. С ключето, което са ви изпратили заедно с изпарителя, отвивате леко минуса. И се прекарва между двете. Стягаме минуса добре. Виждате, че държа това надолу. По този начин първата намотка ще бъде съвсем долу ниско. Съвсем ниско. Хващаме и завъртаме. Веднъж, два пъти, три пъти, четири пъти. В обратна посока към централния пин. Снима го отблизо, за да може да се вижда. С клещите придърпвам. Маус. След като вече се направи, смени горе-долу с една тънка отверка, могат да се поподредят малко, за да станат по-равни. Значи важното е в първата най-долу да е плътно към корпуса и разстоянието между тях да е горе-долу еднакво. Стягаме. Тук. Така. Къпваме няколко капки неовкусен на тъчност, която служи предимно за мерене и за оксидация на съпротивлението. Значи тук ще се покажат колко е. Ни показва, че е 1 и 2. Развивам и навивам отново. 1 и 3. Прекалено малко е. Отвиваме.
1,4. Добре, що ми иска. Заради това оставих въпросния кабел по-дълъг. Всъщност това, след като е стегнато веднъж, може да бъде отрязано. А тук ще го... Ето къде ни е проблема. Сега отвивам, завивам, за да го премери 2,2. 2,2 може би е много, но ще падне. Слагаме му обилно течност. Отвиваме нулите, виждат ли се? Завиваме 1,7, което е добре. Натискам. Ето тук горе сними. При натискането гледаме да няма червена точка, т.е. някъде да има опасност да изгаряне. До сега не виждам никъде червена точка. Слагам още малко. О, Боже! Явно това, което ползвам, има течността, която ползвам, има нещо, което не ми харесва. Т.е. затова и я ползвам за такива неща. Колко е сега? Отвиваме, докато не станат нули долу, и завиваме. 1,4. Желателно да го свалиме на по-малко, примерно на 6 вата, за да не започва от самото начало с много силен волтаж. 1,4. Пробваме. Оглеждаме хубаво горе. Никъде няма червена точка. Чудесно. Слагам още малко от тази течност, в която има явно мента, защото ми е неприятно и то доста. Отвивам, завивам, за да премеря 1,6.
червената точка. Тук. Това е нормално в тази част да се получи червена точка. Обикновено там се слага въпросната перличка. Ето сега задържам, както може да констатирате, 9 секунди и половина и нямаше червена точка. Отново почваме, отливаме, за да видим какво ще ни покаже. Падат на 0 бройките, които може да направим с това. Казва ни 1,5. 338 дръбки може да направим с 6,4 вата. Така. Това ни устройва. Режеме не съвсем до края. Оставяме едно малко парченце от съпротивлението, което качвам нагоре, за да мога да го захвана с клещите, ако се наложи да оправя. И вече съм в състояние, т.е. мога да напълня с течност. Изпарителя. Резервуара почти напълнен. Пробваме. Дупката е тук, нашия тук, т.е. трябва да постегна малко, за да е горе-долу в едно. Значи това ще трябва явно да се разпили малко. Или тази капачка отгоре, или това, което би било по-лесно, е този борд да се разпили малко, за да може съответно тази капачка да потъне по-надолу и да съвпадне дупката за въздуха точно срещу нея. Аз мислех, че съм го правил за този изпарител, но явно не съм. Както виждате, почти съвпада. Леко в страни. Пробваме. Развиваме. Пада на 0 бройките, които мога да направим. Завиваме и това ни казва, че е 1,7 и може да направим още 360 дръбки с 34% от батерията, които ми остават. Да пробваме. Четири секунди
този тип изпарители обикновено имат нужда от леко загряване, т.е. не може още веднага да дадат максимума. Не е лошо. Може да дигнем. Видим какво ще ни каже на 7,5 вата. Да. Става. Сега ще преминем от ватове на волтове, за да видим за какво говорим. Значи 3,5 волта, което ми се вижда малко. 3,5. Това би трябвало да го е сметнал умния Едик. Но на нас нищо не ни пречи да го дигнем. Направим примерно на 4. Да. Парата се увеличава. Здраво и удара е доста здрав. Да върнем във ВВ. Switch. И го връщаме на ВВ. А, 9 ват, да. Оля, затова е доста. Да. 9 вата за едно съпротивление, което се оказа 1,5, само множко. Затова ме дави. Сваляме го на 8 и пробваме пак. Да. Може би на 8,5 все пак. Да. И това е, както виждате, въобще не е страшно и сложно да се направи едно съпротивление върху меш, и то с меш 400, който се продава заедно с въпросните изпарители. Ако се сложи меш 200 суперфин или 500 суперфин, естествено тук ще има много повече течност и съответно повече пара. Но и така е добре. Благодаря.